Модерният док е представен и регистриран официално през 1880 година на една изложба в Берлин и през 1891 година бива публикуван първият официален стандарт на породата. Морфологичната еволюция на дога в наши дни направи гигантски крачки по отношение на чистопородност и мантелна окраска. Днес все по-често виждаме великолепни екземпляри, които имат честа да се класират на международни изложби от световно ниво. Ето и основните параметри, по които се определят съвременните стандарти на дога. Главата на немският дог трябва да е леко удължена, тясна, изразителна с добре изразена челно-носова чупка, наречена фронтален стоп, която да е в хармонично равновесие с линеарната и обемиста връзка, създадена между черепа и муцуната. Черепно-фронталните линии, носовите линии и тези на бърните трябва да са паралелни. За недостатък се счита, когато черепно-фронталната и носовата линия се събират в една точка или същите се разминават. Днес единствено истинският професионалист в отглеждането на догове успява чрез отлична селекция да елиминира фронталните бръчки. Бърните трябва да бъдат достатъчно големи и леко висящи в хармонична симетрия с паралелните линии, образувани от лицевия череп и носовия профил. Очите трябва да са средни на големина, кръгли с тъмен цвят и живо умно изражение. В наши дни все по-рядко се срещат неприятните заболявания на клепачите от рода на ектропия, ентропия и хиперплазия на третия клепач. Носът на немския дог трябва да бъде голям и черен. Опасен дефект е розовият нос с медиална бразда, така нареченият цепнат нос. Въртът трябва да е силно удължен, опънат като струна с добре развита мускулатура и добре прилепнала кожа без подвес. Проблемът, който е свързан с ушите, е свързан с морфологичния аспект във връзка с срязането им. Високото селективно ниво, практикувано в последните години, доведе до развитието и разпространението на генетични линии с определена характеристика на хрущяла на ушната мида. С новите норми, които отхвърлят конхектомията, ще излязат наяве много структурни дефекти на ушната мида, като на първо място е основата на ухото, която може да бъде високо или ниско поставена в зависимост от линията на окото. Ако не бъде практиковано рязането на уши, формата на ушната мида трябва да бъде триъгълна и дължината й не трябва да надминава линията на гърлото. Вътрешните характеристики на ухото трябва да бъдат добре разгледани, като се обърне особено внимание на дебелината на ушната стена, която трябва да бъде лека и стабилна. Козината, която покрива ухото като количество и цвят, трябва да е еднаква с останалата част на тялото. Височина на холка при мъжки дог е 80 см, а на женски 72 см като долна граница. Много важен фактор е височината да бъде пропорционална на мускулната маса. Грудният кош трябва да е добре развит и да достига до лакътната става. Холката определя най-високата точка на гърба. Гръбната линия върви леко в нисходяща посока, но трябва да е абсолютно права. Всяко отклонение води до патологични изяви – лордоза и кифоза. Опашката трябва да бъде средна дължина. Нормално положение не трябва да е по-дълга от скакателната става. В основата си е широка, а към края става финна и елегантна. Предните крайници трябва да бъдат силни с добре изразени мускули. Лакътните стави да не бъдат отклонени навътре или навън. Предната част на коста от лаката до китката трябва да се спуска вертикално, както и самата лапа да бъдат на същата линия. Трябва да се контролират лакътните стави за мазоли, които от своя страна могат да прераснат в бурзити. Задните крайници да са с дълго бедро, добре оформени мускули, дълго и силно под бедро. Стабилна е стойката на тазовите крайници, когато тазобедрената, коляната и тързалната става изключват голям ъгъл.